Днес ще ви покажа една играчка, която се превърна в истински хит у дома. Това е дървеният сортер във формата на дръвче с животни, идеалната комбинация между учене и чисто забавление. Както виждате, изработката е от масивно дърво. Цветовете са пастелни, а формите изключително симпатични. Тук целта е детето да напасне всяко животно или геометрична фигура в правилния отвор. Това развива логиката, фината моторика и търпението. Нещо, което всеки родител оценява. Едно от любимите ми неща е практичният дизайн. Когато елементите паднат вътре, те остават там, а през малката вратичка детето може само да ги извади и да започне от начало. Това е чудесен начин да учим наред и организация още от малки. А ето как изглежда играта в реалния живот. Моето дете реши, че правилата са само препоръчителни. Важно е да помним, че в началото за тях е по-важно самото действие. Пъхането, докосването, шумът от падащото дърво. Това е процес на изследване и няма грешен начин за игра. Дръвчето е компактно, безопасно и изключително здраво. Ако търсите перфектния подарък за малък любознайко, това е избор, с който няма как да сгрешите. Линк към продукта ще оставя в описанието под видеото. Весела и забавна игра на всички мълчугани!